Снимките са напълно случайно събрани, т.е. напълно случайно подредени. Няма абсолютно никаква, никаква задна мисъл в подреждането на тези снимки. Причината да, да бъде тук и да бъде събрано е, че просто това е един път, по който се върви, за да се стигне до тези снимки, които виждате по стените, до тази фотография. Са изминати много километри, съм изминала из България. В рамките на този проект, мой личен, който съм нарекла Хроники от България, този етап, който виждате тук, се казва Корени. И през много места, в много събития, в много случки се минава. Не може всичко да бъде показано. Понякога не стават кадри, понякога емоцията е, е много по-силна от възможността да направиш кадър. Така или иначе, преживяно, пропътувано, след почти всяко пътуване, аз си вадя кадрите на хартия по този начин. Виждате, те са доста различни, защото са вадени в различни години. Съвсем просто, за да мога да ги гледам. И като са се събрали много, реших по някакъв такъв начин да ги нахвърлям, грубо казвам. Нахвърлям като, като една импресия за преживяното. Когато всеки като се доближи, може да види вероятно много различни неща. Пак казвам, аз не съм ги подреждала. Ние снимахме едно клипче, това пано го правих за първото показване на тази изложба, която виждате вие. То беше в Казанлък, в музея на фотографията. И правих го там, буквално са лепени, без да се гледа какво, просто захванища ни са лепени. Така че наистина това е една шепа от една много голяма емоция, която е преживяна в този проект. Буквално една малка шепа. И много се радвам, че Младежки дом Враца ми отправи тази покана и даде тази прекрасна зала, наистина изумително прекрасна зала в тази сграда на Младежкия дом, да се експонира тая изложба. И така се надявам и в бъдеще да имам още възможности тук да експонирам, може би останалите части на този проект, защото той е доста дълготраен. 2011 година съм започнала и някакси си представях, че бързо ще се справя, така за няколко години, обаче вече не му се вижда края. А в колко години снимате? С колко години, от колко години занимавате с фотография? От 2009 година основно. А това започна, този проект всъщност започна в 2011 година. Намерихте ли корените? Корените се оказаха безкрайно дълбоко. Колкото и далече ти стигаш, виждаш, че има винаги отвъд. И така корените ни се оказаха безкрайно дълбоки и търсенето продължава, изследването продължава. Тоест, това е едно изследване мое лично, което просто вече виждам как ще има край.